Следва рубриката Седмицата в развитие с главния редактор на InvestorBG Бойчо Попов. Ще обсъдим водещите теми от миналата седмица и събитията, които инвеститорите и анализаторите ще следят през настоящата. Здравей, Бойо! Здравей, Вероника! Първо към едно събитие от уикенда, един много интересен разговор. Новият американски президент Джо Байден се обади в Великобритания на Борис Джонсън, за да обсъдят двустранните отношения. И това всъщност беше третия разговор на Байден като президент след ръководителите на Канада и на Мексико. Каква е символиката в този разговор и какво беше договорено? Да, наистина самият факт, че това всъщност е първият европейски лидер, на когото се обажда Байден и всъщност е първият след своите съседи, което е логично да се обадиш на съседите си, се посреща с доста оптимизъм в Лондон. От друга страна пък песимизъм предизвика едно друго негово решение от първите дни в Белия дом, а именно решението му да премахне бюста на бившия британски премиер Уинстън Чърчил от овалния кабинет. Това всъщност е първият президент на щатите, който го прави. Със сигурност, откакто той влезе в Белия дом, в Лондон се опитват да намерят така сигнали, които показват колко непрекъснати са така наречените специални отношения, на които се надява бившата колониална сила в Великобритания да получи от настоящата суперсила Съединените щати. И така, както ти каза, всъщност наистина през уикенда двамата лидери се чуха по телефона, като обаче след този телефонен разговор те изказаха различни очаквания по отношение по-специално на перспективата за търговска сделка между двете съответни страни. В изявлението на Обединеното кралство за разговора, който е обхващал редица въпроси, като например укрепването на двустранните отношения, колективната отбрана и борбата с изменението на климата, се споменават и дискусии за ползите от потенциална сделка за свободна търговия между двете страни. В изявлението, публикувано от Белия дом, обаче въобще тази тема не се споменава. Според Лондон, Байден е обещал в телефонното си обаждане през уикенда специалната връзка, специалните отношения да бъдат засилени. Както обаче отбелязва бившият покоен канцлер на Германия Хелмут Шмидт, доста сухо, но понякога и с нашмешка, специалната връзка, специалните отношения са толкова специални, че са известни само на едната и страна. С известна доза насмешка в Съединените щати гледат на тези стремежи от страна на Великобритания за признание, но въпреки това с радост удовлетворяват тези нужди. В момента обаче подобни дипломатически жестове са много важни, защото след Брекзит кралството се опитва да потърси своето потвърждение в света като самостоятелна сила, а пък от своя страна Борис Джонсън, британският премиер, от месеци насам се опитва да се оттърси от имиджа си на британския Тръмп, квалификация, която всъщност му беше дадена от самия бивш вече американски президент Доналд Тръмп през 2019 година, квалификация, която оказва влияние и днес. Ще припомня само, че Джо Байден критикува на няколко пъти решението на Великобритания да излезе от Европейския съюз, така че той със сигурност не е от най-големите фенове нито на Брекзит, нито на британския премиер. Също така се очаква не Великобритания да бъде първата страна, която новият американски президент ще посети, разбира се, след като бъдат премахнати някои от ограниченията, свързани с коронавируса. Постигането на търговското споразумение пък с щатите наистина е основен приоритет за Борис Джонсън, който се стреми така да преформулира и преформатира търговските и глобалните отношения в Великобритания и да покаже ползите от наличие на независима от Европейския съюз търговска политика. Въпросът е обаче дали такава сделка ще бъде постигната сравнително бързо. До средата на годината в Съединените щати важи една по-специална възможност за по-лесни преговори, делегирани на президента от Конгреса, Trade Promotion Authority
изтича на 1 юли, но поне до 1 април сделката трябва да бъде видима, за да може да се възползва Байден от тази възможност. И да видим колко специални ще останат отношенията между Великобритания и Съединените щати. Към другите събития от седмицата, България не беше много наситена с събития, поне от икономическа гледна точка, но пък разбира се, коронавируса беше в фокуса на вниманието. Да, разбира се, коронавируса беше в фокуса на вниманието. Между другото, ти спомена преди малко, че редица държави затягат мерките си. Точно в контраст на това, пък България е на път да разслаби малко своите мерки. За това говори една всъщност новина от последните минути от Министерския съвет, в която стана ясно, че спортните зали и магазините в моловете ще отворят врати в началото на февруари, поне това е съветът на Националния оперативен щаб, който е препоръчал постепенно разхлабване на противоепидемичните мерки в България. Аргументите са, че страната ни в момента се намира в едно много добро положение, поне към момента. И на база на 14-те последни дни заболеваността пада под 100 на 10, на 100 000 души, като по този начин сме една от 4-те европейски държави извън така наречената червена зона. Алармиращ обаче факт остава разпространението на новия вариант на COVID-19, който доказано вече е в България, така че е нужно да се намали скоростта на неговото разпространение. Със сигурност ще следим тази тема и през новата седмица. Очаква се също така и официална заповед за продължаване на противоепидемиологичните мерки след 31 януари. 31 януари се пада в неделя. Така че се очаква тези мерки да бъдат удължени. След като през миналата седмица здравният министър Костадин Ангелов поясни, че ще предложи те да продължат, мисля, че до края на август, на април, ако не се лъжа, с още 3 месеца. Ти споменаваш британския вариант на вируса, който вече беше установен в България. Миналата седмица британският премиер Борис Джонсън притесни населението с изказването си, че той може да се окаже доста по-смъртоносен. Да, точно така. Това се случи в петък вечерта българско време, когато в извънредно изявление премиерът обяви, че новият вариант, който беше открит в Обединеното кралство, може да увеличи нивото на смъртност, въпреки че според самия премиер доказателствата показват, че двете ваксини, използвани в страната, имат ефект върху вируса. В страната, в Великобритания, се използват ваксини на Pfizer и на AstraZeneca, ваксина, която всъщност очакваме да бъде одобрена вероятно през тази седмица от Европейския съюз за ползване. Въпросът обаче дали новият щам ще е по-смъртоносен от оригиналния вариант остава открит, тъй като няма все още наистина твърди доказателства за това. Но пък Англия и Шотландия обявиха нови ограничителни мерки от 4 януари, за да спрат разпространението на болестта. Европейската централна банка беше в фокуса на вниманието през миналата седмица с, може би, някои надежди от страна на инвеститорите, че ще има нови подкрепящи икономиката мерки, но не беше променена политиката на банката. Да, точно така. Политиката на банката не беше променена. По-скоро инвеститорите следяха през конференцията на Кристин Лагард, президента на Европейската централна банка, за някакви нови намеци за увеличаване, евентуално увеличаване. Като цяло, основният лихвен процент все още 0%, за банките минус 0,5%. Това всъщност се случи след като в края на миналото година банката увеличи програмата си за закупуване на пандемичните облигации с доста сериозна сума 500 милиарда евро до общо 1 трилион и 850 милиарда и я удължи всъщност до края на, поне до края на марта 2022 година. Така че нямаше някакви изненади по отношение на решението. По отношение на пресконференцията на Лагард, тя
поясни, че всъщност банката е решена, Централната банка е решена да продължи с мерките си, докато това е необходимо, така че това подейства и като един успокоителен пазар, в крайна сметка, за пазарите. През тази седмица всъщност ще гледаме за Фед, разбира се, тъй като заговорихме за централните банки. Ако ми позволиш съвсем накратко. Да, заповядай. Всъщност заседанието на Федералния резерв на Съединените щати ще първата среща за новата година ще бъде в сряда и в четвъртък, като в четвъртък вече ще имаме подробности за бъдещата парична политика. Някои експерти междувременно очакват малко по-различен подход от този на Европейската централна банка и на Японската централна банка. Ниските лихвени проценти, според експертите, за дълго време ще бъдат запазени в Европа, в еврозоната и в Япония, за разлика от Съединените щати, където можем да видим друг подход. Например, Федералният резерв би могъл да възприеме някои мерки за данъчна подкрепа като възможност за намаляване от своя страна на паричната подкрепа, но пък скоро не се очакват големи стъпки като цяло. И повечето икономисти смятат, че през тази година Съединените щати ще отчитат по-силно икономическо възстановяване, отколкото, например, в еврозоната. Така че ще видим напоследък в Съединените щати се забелязва тенденция за увеличаваща се инфлация. Това може да се отрази пък на пазара на облигации, където растат опасенията, че доходността може да се увеличи твърде рязко. Като цяло обаче наистина очакваме данни от Съединените щати, както от Федералния резерв, така и за някои други данни от Съединените щати, като например входящите поръчки за дълготрайни стоки, които ще бъдат публикувани в сряда. В четвъртък пък ще има данни за брутния валутен продукт на Съединените щати, със сигурност също доста важен параметър. В същото време корпоративната сцена ще предложи интересни данни за инвеститорите и като че ли технологичните концерни ще определят настроението. Да, навлизаме в онзи момент в сезона на отчетите, при който на мен не ми стига времето за моите редовни технологични включвания в сутрешния блок. Наистина големите технологични компании, предимно от Съединените щати, ще представят своите отчети. Те ще определят и настроението на борсите през следващите седмици. Като казвам технологични компании, технологични концерни, имам предвид Microsoft и Samsung в вторник, Apple, Facebook и Tesla, които следим напоследък с особено голям интерес, ще последват в сряда, като те ще са сред най-големите показатели на настроението за борсовите участници през последната седмица на януари. Следващата седмица, пък първата на февруари, ще продължим с големите технологични компании, които някои от тях също ще предоставят данни през тази седмица. Като цяло се очаква отчетите на технологичните концерни да бъдат сравнително позитивни, тъй като пазарите сякаш бяха намалили до някъде очакванията си към тях, а в крайна сметка те са едни от големите печеливши по време на корона кризата. Като цяло, както тези, които произвеждат хардуер, така и тези, които са в сферата на услугите, социалните медии и така нататък. Много ти благодаря, Бойо, за този коментар. Повече нашите зрители и вашите читатели могат да научат от статиите в InvestorBG, обзора на изминалата седмица